blue skies from pain. Can you tell a green field from a coast to red? Може бе. Ако пиеш още една ракия, има забележиш, че не съм здрав. Тя ми се опъти като Свилен, как е? Телефона ли опърка нещо? Да, тя не искала на Ashes for trees. Ето, поне каза, че на скишия водиш на Comfort for a change. Значи хора един път се караме с беше влюбена в Кен. И тя ли? А Кен... Как ти е паролата тук на Wi-Fi? Бяхме задръстени На някой на гласа се на 6-5. 6-5.